Stop. Yannis. Oui. Вие днес за първи път ще усетите магията на този ден,
И то ще е начало на едно вълнуващо путешествие, което не винаги ще е лесно, но без съмнение ще бъде интересно и полезно. Доверете се на своите учители, които от днес ще ви разкриват необятни светове, ще ви подкрепят и обичат. Скъпи ученици, през новата учебна година ви очакват нови предизвикателства, но и нови победи. Уважавайте своите преподаватели и пазете традициите на родното училище. Уважаеми родители, бъдете винаги до своите деца в моментите на успехи и в моментите на колебания и трудности. Насърчавайте ги, подкрепите техните желания и мечти. Бъдете наши партньори в процеса на обучение, възпитание и социализация. Пожелавам на всички плодотворна учебна година, която да бъде белязана с днешния емоционален заряд на празничност, вдъхновение и ентусиазъм. На добър час на новата учебна година! Госпожа Ручнишова ще понесе своите поздрави от името на родителите на най-малките ученици. Искате добре, че има фото, коректно. За изнасяне на училището знаме. Реалнис, бир! Знаеш как да не мисля? Казвам да си бирам. Здрави! Нека изпълнението на съучениците ни се празничен просто с вас, любознато на момчето и момичета. И за вас, учители, доброто на призванието си. И за всички, които привлиш от училището, хранят знанията и хранята. Нека посрещам с аплодисменти, вокална група от втори клас, с ръководители госпожа Йовчева и госпожа Личко. Thank you.
Сменете се тя. Тук воля, знание и сила и много мъдро ще съберем.
тогава и песен звучи. Наше училище в Златна куче най-невъзможното ти отучи. Ти приедеш ли в нашето училище, малки брата? Пожелаваме и ти ви прикарани тук да бъдат сладки като меда, с който ще ви посрещнат вашите първи учители. Да бъдете вдъхновени като пчеличките, които са го направили. Успехите ви да бъдат многотвани, както са и шумжитните звънца в сладката пита, с която ще ви гостят госпожа Фонова, класната ръководител на първи А и госпожа Пашева, класната ръководител на първи А, класната ръководител на първи А.
По традиция пътнишките играчи в училищния град показват за петирци своите казани родители, госпожа Бодина и госпожа Кашева.